Здравейте, аз съм Шаро Хекси, както виждате не си имаме Suicide Guy и е време да убием дебелака. Така, продължаваме с следващото 10-то ниво и освен това какво разбрах от тия нива, че реално това нещо, което виждам на масата е някаква подсказка, което значи, че сега трябва да следя за клавиатура или нещо подобно. Така, в офис съм, веднага забелязвам тия на тавана, което мисля, че ми дава ясна картина какво да направя. Трябва да наводня този офис и да съм убия, нали така? Така, не случайно този прозорец значи е отворен. Дай не мога да го отворя, така е. Тук веднага виждам клавиатура. Проблемът аз ги детекте. Така, опа, там има дупчица. Добре. Други дупки има ли да видя за запълване? Не мога да се наводня с това, бе. Ами добре, не виждам други дупки, само че как да я запълня? Ами... Това едва ли ще помогне? О, донат, да си хапна аз. На белата свиня. Бум. Ей, той го отмести. Шит. Абе, някой от тия не моли. О, това мога да го преместя. Чакайте са. Скари се. Забелязах, че компютъра се пали. Което значи, че щом той се пали, не трябва ли да го кача на високо, за да може да... такова, да предизвика това да пръска още. Ето така. Я да пробвам да го кача върху това, но тук близо няма пръскачка, бе. О, как го боднах само. О-хо-хо! Mission completed, айде! Дебеля се задуши, мале, получи се от първия път, човек да не повярва. Държим сега следващото ниво, какво ще бъде. Така. Имаме яйце. Вау. Добре, какво ли значи това? Яйце. О, боже мой, динозавър! Трябва да сготви яйце ли какво? Хау? Хей, Дино! Какво ще ми направиш? Не мога да си дигна до там главата да го лизна. Е, жалко. Чайте, също смога. Ужас! Така, значи... Please, пак. Какво чета people cute in the park? Леле мале, много хора са умрели, бе. Аз това досъм чел. Please do not annoy the T-Rex. О, това е T-Rex. Окей, значи трябва да е annoy-на. Door locked. Така. Стол. О. Това ли беше? И сега какво трябва да го сложиш в микрофоновата, нали? Веднага я забелязах. Тит! И какво сега трябва да го щупа? О, гледаш яйцето, така ли майна? О, то остана следи. О, лазер! Как да го активирам обаче, то лазер? Пум. Добре де, ами тук. Кога това яйце ще изпече, бе? Добре, защо не мога да го анойна? Защо това яйце не иска да се спука? Майната ти яйце! Шпи се! И то не ми останаха неща. Знаете ли какво? Ще ги подкарам подред. Просто се надявам да стане.
О, той музиката се засили, вау. Защото аз го направих от тук на там, пък там реда е направен последния начин и... Сега ще видим. Защото пишеше по правилния начин, по правилния път да се кара някакво. Yes, no, yes, no. О! О! Ето че стана. Аз съм господ и за какво? Са пък наобратно, нали? Или? Какво е лепкаво? Бум. А. Това не иска да... О! Разпло... Остави ме! А! Айде! Влязах му в корема на дебелия. Леле, мале. Днес много, много, много трудно минавам нивата. Така, тук имаме вана. О, боже мой, сега пък какво трябва да направя? О, мале, ще си измъча. Пак трябва да се... Сега пък нямаме вода. Добре. Млъкни. Млъкни, че ме дразниш. Нямаме вода. Окей. Тук е заключено. И тук няма вода. Ааа. Е това. Е, тук сега не знам какво да направя. Ха? Лампа. Брех. Защо тия нива са толкова тъпи, бе? Мамо. Тук трябва да си някакъв супер джиниус, за да се сетиш. О! Това се отваря, бе. Ба. Аз съм значи много, много зле. Така. Трябва да намеря как да включа водата. Така, трябва да си намеря и статуята. Да видим. Тая топка трябва да я взема, значи. Така. Друго какво имаме тук? Възглавници, които реално не ми трябват. И нищо друго не ми трябва. Добре. Слизам надолу. Ох, каква е тая огромна къща? Тук няма нищо полезно. Нищо, нищо, нищо. Пувки. Топка още една. Добре, дайте да я кача, тъй тук също. Какво трябва да си направя? Топка парти или какво? Нещо не разбирам. Като всички пред нива. Много вода. Тук е заключено. Тук е пропукано. О, боже мой. Тая гра ще ме побърка скоро време. Сещате ли как си, няма идея какво правя? Статуята. Ужас. Добре, дайте им на тук. Опа, падна в гаража. Дърт компютър. О, ключ. О, резачка. Така, ключ и резачка.
Интересно, аха. Не мога да го щупя това лаче. Добре. Сега да видим за къде ми трябва този ключ. Може би за тия горните кранчета. Nope. Ха-ха-ха, животът е труден. Това не може да го отключа тука. Не? Откъде седя на този ключ, бе? А, защо не го видях? Оооо, ето го къде е проблема, Хюстън, окей. Така... Штрак, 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 штрак. Кто? Вече би трябвало да мога да се наводня без проблеми. Врява вода. Нали? А с тия топки какво трябва да направя? Добре, ами ако пробвам да запаля резачката във водата, какво ще стане? Проблема е, че аз не мога да я потопя. А! Ето така. Трябва да стане. О, минимизираме си играта, фак. Не! Не. Айде, де! Чайте. Кво става? Защо играта ми се минимизира? Не иска тя. Та резачка няма душа. Ами ако запаля радиото във водата... Ох, файнали! Спържих се! Ооо! Разгеле. Не знам. Тия нива бяха отвратителни, пичове, и мисля да приключвам до тук, понеже вече снимам от повече от 25 минути и направо се измъчих. Това ще бъде всичко това видео. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, може да го харесате, да оставите коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Освен това, не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи, може да намерите долу в описанието и бъде, че гляхте. Бай-бай!